Запомнете името й, защото после ще го крещите. Анастасия. Океан от ритъм на любов. На брега на морето. Анастасия. Сливенски вихър, който ще ви изпрати в безкрая на вселената от гарантирано задоволство. Анастасия. С която ще изживеете огнени мигове, за които няма да разказвате на своите внуци. Не и преди да са навършили 26 години. Сливенски вихър. Анастасия. Внимание! Личност с концентрация на ПТП. Пламенно-трепетни приключения. Той е готов да измине всеки офроуд към сърцето на едно момиче. Той е с най-високо октаново число на адреналин. Той е лидер по борба класически стил. Той е Пламен или Беовулф, както предпочитате. Но със сигурност ще го предпочетете Пламен. Червения кадър. Рамка на страст, единение и удоволствие. Там, в червения кадър, споделена емоция и провокация за желание. Там, в червения кадър, заедно с нея. Андиша. Готиният тип от Майнатаун. Андиша от Майнатаун. Абсолютен компютърен гик със собствено интернет радио. Интернет радио Кейс. Морски герой по душа и единствен. Без стипендия от класа си. Андиша. Ява. Полет на еротичните желания и огнените страсти. Капитан на полета Руслан, познат още като малкият Есто. Резервирайте своето място за ритъм на завладяващо удоволствие и удовлетворяващо пътуване с клас Jumbo Jet. Пасажерките да се явят за чекин час по-скоро.